Затваряйте това, моля. Така не са поставяйте. Моля, айде. Това, слушайте баца, да танцука баба искате. Обратнете отдолу не сте. Не, дито. Сега искам да ти кажа, дай си турка само. Не, обратно първо да честито рожден ден, да си жива и здрава, красива и добра. Тека та гледа, много манинки ръчички има. Малки, ама голям курбук даже. Ама да дойдеш. Какво се свежда? Чакай да ти стажера. Да ти казвам, бабо. Обратно. Не толкова. О, слушай, ти имаш едно детенце, ма. Ти си малко година ученик. Какво ще правиш тогава? Да правиш второ дете, така да. Създава, ще да здават. Ще е момиче, обаче ще е момче. На 2 февруари ще имаш момче, тук там. Какво си нататък? Идете ръчичките, пунката, караш бяла кола, точно шерен мъж. Каза ли бабука? Как ще го набереш? Как направиш второто, тогава ще го набереш. Такова... Дета, знаеш, това предизвиква да правя тига работа. Така работа. Тека да гледам, след че ще фане, не дай брамча там, баба, баба. Тека да гледам, де ме развива голямца. Ще ми дава 60 лева след 20 дена. Знаеш що? По-рано ли ще ги дадеш? Даваш беже, ето уреждам с черен мъж. Або е да малкрация, голямата кола. Дали това се става за дръжта отдолу? Абе тук за късмет да видиш. Така, обаче сега се зарден. Страшно, много страшно добра. Аз съм толкова добра, че страшно да кажа. Братчето бе, сега искам на рожден ден. Всичките, които знаят писата, че рожден ден там гъсти, сме ми заедно за приставам. Едно, да бе, ще. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Послува. Happy birthday, dear Петя. Happy birthday to you. Малко разбарих сега схема, честит рожден ден, жива здрава и надявам се да съм си направил поне 5 минути. 5 минути да съм си направил. Видяхте очичките, душичките, че имаш сълзички, това е на радост. Обичайте се, поданете се, ако искаш и трети ще направи. Оп, чакай, малко, сега, разбрах, че ти много страдаш с колелата. Да, спиди ли са? Покажи ги да ги видаш. Стойките, значи, давам ти тези две на коленки, обче на сала. И гадай, когато имаш хавана и рисулия, там как слагаш седалките отдолу да си ги сложиш. Да, някоя седалка, сложа да ги видим дали ще да ги спробваме. Има бе вимина. Айде, полека, да бъде голба. Да се види малко бължак, коляно, да след всичко. Да вържи с къса връзка, има шивачки, има харесват ли се? Отчика има. Отиката, аз съм отиката, да. Къде са тези седалки, защото си мога да взема и се спути. Къде са тези седалки да гледам? Не е това да го направи. Искам показва да ти кажа. Къде са тези седалки? На сигата. Абе се на сигата е така. Колко си сега така? Вечера, слагаш гитар. Ще си сложиш ли? Да се сетиш за мене. Добре да се разходя малко. Да стане. О, да жива
не мога да Залепя, не е вярно. Аз когато остава забира партакъщи, но всички ги се остави. Добре, това беше подарък от твоето колежка, да го правя. Аз просто се оставам. Не, аз само искам 5 часа. Ама коляка, тук да